Преди да бъде хваната в капан между Волга и степта, Шеста армия е била част от онази германска машина, която изглеждаше способна да обезоръжи цели държави за седмици. Нейните офицери вярваха в маневрите, както другите вярват в религията. Картата е била правилно разгадана, графикът е бил спазен, мостът е бил превзет на време, артилерията е била на позиция, а врагът е бил обкръжен, преди дори да успее да разбере какво се е случило. Но много преди Сталинград, повече от 300 000 мъже са постигнали слава и почет. Историята на Шеста армия се ражда от военна традиция, предшестваща Сталинград. Съвременното ядро се оформя на 10 октомври 1939 година, когато 10-та армия, сражавала се в Полша под командването на Валтер фон Райхенау, е преименувана на 6-та. Полската кампания задава първоначалния и тон – бързо марширане, координация между пехота, артилерия, инженери, моторизирани колони и тактическа авиация. Офицерите все още действат в рамките на старата култура на германския генерален щаб. Ясни карти, графици, прецизно написани заповеди, уважение към веригата на командване, техническа гордост и почти религиозна вяра в маневрите. Но при Райхенау тази пруско-германска традиция вече е била преплетена с много по-сурова политическа лоялност. Командирът на армията не е бил професионалист, откъснат от нацизма. Той е бил атлетичен, брутален генерал, близък до Хитлер, убеден, че съвременната война изисква комбинация от военна дисциплина, идеологическа воля и абсолютна безмилостност. През май 1940 година Шеста армия влиза в западната кампания като част от група армии Б. Нейната задача е да напредне през Белгия, да върже съюзническите сили и да пробие във вътрешността на страната. Нейните войски участват в натиска върху белгийските отбранителни сили на Лиеж, намюри укрепения район на Маас. В онези дни войната сякаш потвърждава всички идеи на германските офицери. Колони, напредващи по европейските пътища, артилерия, движеща се зад пехотата, сапьори, разчистващи препятствия, мотоциклетни свързки, работещи радиостанции, командни пунктове, разположени в непокътнати сгради, офицери с бинокли, изучаващи разгънати карти и Луфтвафе, доминираща в небето. Символичният момент е белгийската капитулация. Райхенау и Паулус, тогавашният му началник на щаба, участват в тази победа. Скокът на изток променя всичко, когато на 22 юни 1941 година 6-та армия настъпва в рамките на група армии Юг в Украйна. Вече не се сражава в пейзаж от павирани пътища, западни градове и кратки кампании. Пред нея се простират обеднели села, черни пътища, прах, широки реки, гори, пшенични ниви, знойна жега и съветска съпротива, която може да се пречупи в един момент и да се появи отново няколко километра по-късно. Походът към Киев изисква изтощителна комбинация от настъпление и сигурност. Пехотни дивизии, маршируващи с дни, конна артилерия, удължени колони за доставки, мостове, ремонтирани от инженери, съветски военнопленници, събрани в огромен брой, и германски части, принудени да покриват райони, които се разширяват по-бързо от силите им. Вътрешната култура на 6-та армия се затвърди в Украйна. Райхенау искаше физически издръжливи, послушни, агресивни и политически ангажирани войници. Неговият стил беше очевиден дори в детайлите. Физическа подготовка, лично присъствие в предните сектори, кратки заповеди, директен език и образ на командир, който не остава ограничен до щаба. По време на битката за Киев той дори се намесва лично начал на полк от 44-та пехотна дивизия, за да разреши локална криза. Непосредствената близост на висшите му офицери до огъня, нарастващият недостиг на командири от средно ниво, откритите фронтове навсякъде и постоянното чувство на очакване говорят много за армията, която командва. Другата страна на тази елитна формация беше далеч по-мрачна. В района на 6-та армия войната срещу Съветския съюз беше представена като борба срещу юдеоболшевизма. На 10 октомври 1941 година Райхенау издаде своята добре позната заповед за поведението на войските на изток. Текстът призоваваше германския войник да се възприема като изпълняващ политическа и расова мисия, а не просто като редовен боец. Практическите последици бяха опустошителни, когато бяха разгърнати репресиите срещу евреи, съветски служители, комисари, заподозрени партизани и цивилни.
Фелджандармерията, органите за сигурност и командосите на СД действаха в среда, където границата между военни действия, колективно наказание и политическо убийство беше умишлено размита. Армията, която по-късно щеше да умре от глад при Сталинград, преди това беше участвала в брутална окупационна война, убивайки цивилни. През септември 1941 година големият киевски джоб засили увереността на германците. След това дойде Харков, превзет през октомври 1941 година и накрая настъплението в Донбас. Зад победоносните колони обаче вече се появяваха признаци на изтощение. Шеста армия навлиза в зимата на 1941 година с двойна идентичност. Тя запазва гордостта на старата германска армия, нейното благоговение пред реда, послушанието, картите и маневрите. Носи и белега на Райхенау. Смесица от физическа енергия, политическа безпощадност и идеологическа бруталност. Тя се е научила да печели чрез масивни обкръжения, да напредва през огромни територии и да счита унищожаването на врага за всеотдайна задача. Този опит, че тежи много през 1942 година, на 14 януари 1942 година. В Полтава щабът на 6-та армия е спрян в неловко чакане. Офицерите са приключили с обяда и чакат Райхенау да се върне към задълженията си. Не е необичайно фелдмаршала да пристига късно. Той има шика да се появява след крос с адютанта си, младия лейтенант Кетлер, облечен в спортно облекло, потен, енергичен, почти предизвикателен. Този имидж е част от неговия авторитет. Този ден не доде както обикновено. По време на състезанието той получи инсулт, който го остави в безсъзнание. Първо беше откаран в германската медицинска система, а след това евакуиран със самолет. Самолетът, който трябваше да го отведе до Лайпциг, се разби по време на полета и Райхенау почина на 17 януари. Шеста армия внезапно загуби човека, който й придаваше стил, тон, идеологическа строгост от самото й създаване. Новината удари генералния щаб, свикнал с неговото командно присъствие. Той въплъщаваше специфичен начин на разбиране за воденето на война на изток, смесица от пруска традиция, култ към физическите постижения, подчинение на фюрера и убеждението, че кампанията срещу Съветския съюз изисква необуздана жестокост. Човекът, който щеше да тръгне по неговите стъпки, се казваше Фридрих Паулус. Той пое ефективното командване малко след това, на 20 януари 1942 година. Той беше син на административен служител, следваше право, преди да се присъедини към имперската армия до избухването на Първата световна война, където получи място сред синовете на аристократите. Паулус произхожда от различен военен свят, далеч от този на Райхенау. Той е бил началник на щаба на 10-та армия в Полша и на 6-та армия на Запад. По-късно е служил в генералния щаб на армията, участвайки в подготовката за операция Барбароса. Той е бил методичен, учтив, слаб, прецизен, по-уверен в работата с карти, бележки, железопътни разписания и изчисления, отколкото с жестове на лично командване. Той е бил на 51 години и току-що е бил повишен в генерал от бронираните войски. Никога преди това не е командвал дивизия или корпус на бойно поле. Хайнц Гудериан го познаваше добре от преди войната, когато Паулус работеше с моторизирани войски, а по-късно и като негов началник на щаба. Гудериан го смяташе за блестящ, интелигентен, трудолюбив и съвестен офицер, надарен с оперативен анализ. Той ценеше способността му да организира сложни проблеми, да изготвя ясни планове и да мисли прецизно в рамките на щабната структура. Но това възхищение имаше сериозен предел. Той се съмняваше в твърдостта на Паулус. Неговата решителност и умението му да упражнява самостоятелно командване под напрежение. За командир на бронирани войски като Гудериан, Паулус имаше опасен недостатък. Мислеше по-скоро като организатор, отколкото като боен лидер. Културният контраст беше незабавен. Райхенау командваше с импулсивен авторитет. Паулус слушаше, задаваше въпроси, обикаляше частите, водеше си бележки и оценяваше. Стилът му не вдъхновяваше същата интензивност у подчинените му. По време на посещенията в подчинените корпуси и дивизии той беше коректен, внимателен към детайлите и се интересуваше от състоянието на войските, техните жертви и попълнения. Това беше в съответствие с традицията на германския генерален щаб, разбиране на материалната реалност преди да се издаде заповед. Но армията,
която наследяваше, вече не беше свежият инструмент от 1940 година. Тя току-що беше излязла от масивни маршове, обкръжаващи битки, екзекуции в ариергард, партизански атаки и хиляди колони от съветски военнопленници, които разбиха илюзията за ограничена война. До тогава германският войник все още е запазил символи на стара военна култура. Чистота на оръжията, уважение към ветерана подофицер, традиционна полкова гордост, съчетана с семейни послания, другарски песни и почти ритуална грижа за екипировката. Но ежедневието вече е било проникнато от изтока. Чистотата е била изместена от въшки, замръзнала кълпоботушите, гладуващо цивилно население, пътища, просечени с брадви и постоянно подозрение към всеки селянин, комисар, евреин, съветски чиновник или изостанал. Старият професионален речник е съществувал едновременно с идеологическия език на режима. Паулус поема командването, наследявайки и физически проблем. Шеста армия се нуждае от подмяна. Ротите са загубили младши офицери, опитни подофицери, шофьори, сапьори и специалисти. Много дивизии запазват пълните си имена, но в тях батальоните са по-слаби, отколкото са били през юни 1941 година. Конете, необходими за преместването на артилерия, боеприпаси, кухни и линейки, са пострадали през зимата. Двигателите са износени от огромни разстояния, лошо гориво, прах, студ и недостатъчна поддръжка. Складовете са далеч, съветските железопътни линии се нуждаят от адаптиране, камионите пътуват на все по-големи разстояния, а пътищата се превръщат в дълбока къл с всяка промяна във времето. През май 1942 година. Шеста армия се изправя пред първото голямо изпитание на Паулус като командир. Харковският регион остава ключова точка на Южния фронт. Индустриален град, железопътен възел, пътен център и естествена база за всяка германска офанзива към реките Дон и Волга. На юг се намира Изюмско-Бървенковският издатък, съветска сухопътна маса, стърчаща на запад от река Донец, представляваща неудобство за германците и заплаха за планираната им лятна офанзива. Германското командване подготвя операция за отрязване на този издатък от север и юг. Планираната дата е 18 май. Семьон Тимошенко напредва с 6 дни. На 12 май, преди германците да започнат собствена офанзива, съветските сили започнаха офанзивата си срещу Харков. Тимошенко разполагаше с огромни сили за сектора, около 640 000 души, около 1200 танка, близо 13 000 артилерийски оръдия и минохвъргачки и повече от 900 самолета. Основната атака дойде от издатината Барвенково на север, с намерението да обкръжат Харков от юг. Друга атака напредна от района на Волчанск, северно от града. На картата съветската маневра имаше за цел да хване в капан самата германска шеста армия. На земята офанзивата падна върху германски и съюзнически позиции, които все още се реорганизираха след зимата. През първите няколко часа ситуацията беше тревожна. Паулус предупреди седмици по-рано, че отбраната южно от Харков може да се срине, ако Тимошенко удари силно. При посещение в сектора той наблюдава батареи, разположени на открито, незамаскирани оръдия, не твърде да близо до позициите и лошо подготвени стрелбища. Реакцията му беше типична за него. Не викаше, проверяваше всеки детайл, разговаряше с артилеристите, разпитваше за боеприпаси, лафети и коне и нареждаше позициите да бъдат коригирани през нощта, използвайки купи сено и особеностите на терена. Командирът на 8-ми корпус, Валтер Хайц, ясно вижда опасността. В докладите си подчертава наличието на силни съветски бронирани формирования и липсата на тежки противотанкови оръжия. За да се спрат Т-34 и тежките танкове е необходим силен огън, особено 88 мм зенитни батареи, стрелящи директно. Паулус разбира, че проблемът не може да бъде решен с оптимистични изявления. Той трябваше да запуши пролуките, да спечели време, да привлече резерви и да държи фронта единен, докато планираната германска маневра срещу издатината не може да бъде изпълнена. Кризата демонстрира и трайната ценност на сътрудничеството между армията и Луфтвафе-тока. Рихтхофен и наличните въздушни части бяха разположени в сектора Харков в критичен момент, когато част от германските военновъздушни сили бяха ангажирани в Крим.
Бомбардировачи, щуки и изтребители атакуваха колони, речни прелези, струпвания на танкове, батареи и съветски сборни пунктове. Само въздушната мощ не спечели битката, но спечели на германците времето, необходимо за превръщането на отчаяната отбрана в контраофанзива. Повратният момент настъпва, когато силите на Клайст атакуват от юг, а 6-та армия настъпва от север. Германската стратегия се връща към тази от 1941 година. Да се позволи на врага да настъпи, да се овладеят фланговете му, да се отреже базата му и да се затвори джобът. Съветските части, които са напреднали към Харков, стават все по-уязвими с дълги флангове, обтегнати комуникации и пътища под обстрел. Украинската пролет добавя кал, прах, жега, кратки гръмотевични бури и лоши пътища. Съветските заповеди пристигат късно или се сблъскват с реалността, която се променя с всеки изминал час. Към края на битката съветската катастрофа беше огромна. Силите, хванати в капан в издатината, загубиха стотици хиляди мъже убити, ранени и пленени. 6-та армия също плати висока цена – около 20 000 жертви, убити и ранени в боевете около Харков. След това Адам трябваше да се съсредоточи върху ускоряването на пристигането на попълнения, за да запълни тези празнини преди лятната офанзива. Победата оказа дълбоко въздействие върху Паулус. Тя беше неговото професионално потвърждение. Армията му беше устояла на истинска криза. Пое първоначалния удар и участваше в победоносно обкръжение. За Хитлер и много командири на юг, Харков подхранваше опасен извод, който се назряваше от известно време. Червената армия все още може да бъде измамена, обкръжена и унищожена в мащабни операции. Германската традиция на маневриране, пресмятане и контратака изглеждаше непокътната. Войната от 1941 година изглеждаше повторима. Но под това удовлетворение се криеха по-сурови знаци. Съветската офанзива изненада всички със силата си. Постави Харков под пряка заплаха и принуди германците да импровизират отбрана. Това беше последната голяма победа преди Волга, която убеди армията в методите й, засили увереността на Паулус като командир и тласна германското командване към лятната офанзива с увереност, че степта Волга и Червената армия ще се разбият няколко месеца по-късно, на 28 юни 1942 година. Най-накрая започва дългоочакваната лятна офанзива в южната част на Съветския съюз. Операцията е предназначена да си върне инициативата, загубена от Москва, и да нанесе удари там, където Хитлер смята, че може да сломи съветската съпротива. Петролните линии, реките, железопътните линии и главните пътища на юг. Директивата от 5 април определя общата цел – да се унищожат съветските сили в южния сектор, да се напредне към река Дон, да се отреже река Волга и да се отвори пътят към кавказските нефтени находища. Майкоп, Грозни и Баку се появяват както като икономически, така и като военни символи. Без гориво Германия не може да издържи продължителна война. С тези находища в германски ръце, Хитлер си представя задушен Съветски съюз и добре снабден Райх, за да продължи войната. Първоначалното настъпление на 6-та армия беше бързо. Германските колони преминаха през опожарени села, пшенични ниви, открити степи и ЖП гари, повредени от съветското отстъпление. Превозните средства вдигаха толкова гъсти облаци дим, че шофьорите едва виждаха задните светлини на камиона отпред. Полеви оръдия напредваха, теглени от коне. 88 мм противовъздушни батареи бяха внимателно теглени, защото във всеки един можеха да се превърнат в единствения ефективен отговор срещу съветска бронирана контратака. Зад образа на танковете Панзер, настъпващи през степта, се криеше една много по-стара реалност. Вермахтът никога не е бил напълно механизираната армия, за която говорят кинохрониката, снимките на бронирани колони и последвалият мит за Блицкрига. Германия влиза във войната с приблизително 514 000 коня, а по време на конфликта използва около 2,75 милиона коня и молета, като средно броят им е бил близо 1,1 милиона. Повечето пехотни дивизии продължават да се движат пеша, превозвайки артилерията, кухните, боеприпасите, радиостанциите, багажа, полевите болници и фуража си с впрягове от коне.
в типична германска пехотна дивизия през 1943 година. Влакът с доставки може да включва около 256 камиона, но също така повече от 2600 коня и 1000 мъже, посветени единствено на поддържането на тази верига в движение. В южната кампания 6-та армия може да е имала танкове Панзер 3 и Панзер 4 начело, заедно с полуверижни машини, мотоциклети и радиостанции, но за тях марширувала бавно движеща се маса от вагони, подкови, сбруи, ветеринарни лекари, ковачи, тор, изтощени животни и колони от конски каруци, вдигащи прах. Всяко настъпление отдалечавало армията от железопътните игари и умножавало проблема. Не само войниците и локомотивите трябвало да бъдат хранени, но и хиляди коне се нуждаели от фураж, вода и почивка. На 23 юли, докато офанзивата все още е в ход, Хитлер издава директива номер 45. Тази заповед разделя кампания на две огромни направления. Група армии А трябва да настъпи в Кавказ. Група армии Б трябва да осигури Донския фронт, да прикрие северния фланг и да настъпи към Сталинград. Решението променя мащаба на проблема. 6-та армия става централната сила по пътя към Волга, докато 4-та танкова армия на Херман Хот е премествана между оперативните оси според променящите се приоритети на командването. Всяко отклонсание в 2 дни, гориво и механично износване. Всеки ден позволява на Червената армия да се оттегли, да се реорганизира и да подготви нови линии. Германската командна култура все още разчиташе на тактическа инициатива. Командирите на полкове и батальони получаваха мисии, отваряха пътища, търсеха проходи, импровизираха мостове и експлоатираха пролуки. Тази традиция беше дала резултати в Полша, Франция и Украйна. През лятото на 1942 година тя започна да се сблъсква с необятността на пейзажа. Степта не предлагаше ясни граници. Една дивизия можеше да напредне с 30 или 40 км, само за да открие, че флангът й все още виси над празнотата. Бронирана точка можеше да превземе село и след това да бъде оставена да чака гориво. Една батарея можеше да заеме висока точка и да прекара часове, без да знае дали левият и фланг държи приятелски войски, румънци, унгарци или открит пробив. В същото време защитата на фланговете започва да зависи от съюзниците от Оста. Унгарската 2-та армия, италианската 8-ма армия и румънските формирования окупират все по-дълги сектори по поречието на река Дон и по фланговете. Много от тези войници са издръжливи и издържат при трудни условия, но разполагат с по-малко съвременни противотанкови оръжия, по-малко превозни средства, по-малко радиостанции, по-малко тежка артилерия и по-малко въздушна подкрепа от германските дивизии. През август армията на Паулус достига големия завой на Дон. Битката за Калач затвори нов съветски джоб и допълнително засили германската увереност. Хиляди пленници, унищожени танкове, пленена артилерия и победени колони сякаш предвещаваха повторение на 1941 година. Но дивизиите, обърнати към Волга, вече бяха изтощени. Те бяха марширували седмици наред в изключителна жега, прах, с повреди и недостиг на гориво. 6-та армия продължи да напредва, въпреки че всяка стъпка към Сталинград удължаваше гърба й, отслабваше фланговете й и увеличаваше зависимостта й от логистиката, която започваше да се колебае още преди да стигне до града. На 12 август 1942 година 24-та танкова дивизия почива близо до Блишне Мелнични, южно от Жеп гара Чир, след като участва в унищожаването на съветските сили на големия завой на река Дон, западно от Калач. На хартия тя все още е мощна бронирана дивизия с танкове, полуверижни машини, мотоциклетисти, артилерия, инженери, комуникации и работилници. На място това е формация, очукана от месец и половина, непрекъснати операции. Паузата беше краткотрайна. Същия следобед пристигна заповедта. Дивизията трябваше да напусне почивните си места, да марширува към района на Шутово Дво и да се постави на разположение на 4-та танкова армия на Херман Хот. Хитлер беше наредил на Паулус да освободи тези бронирани сили, за да подсили настъплението от юг към Сталинград. Генерал Бруно Ритер фон Хауеншилд предаде заповедта спешно. Цялата несъществена поддръжка беше преустановена. Превозните средства, които все още не бяха разглобени, трябваше да бъдат подготвени за движение. Първата маршируваща група тръгна същия ден за Потюмкинска, Котелниково и железопътната линия, водеща към Южния фронт.
На 13 август дивизията достига река Дон близо до Потьомкинска в 3 маршируващи групи. Там се появява един от първите признаци на логистичното напрежение, което ще измъчва цялата кампания. 297-ма пехотна дивизия използва същите маршрути и пътищата се задръстват с колони от пехота. Понтонните мостове на Дон са тесни. Танковите дивизии получават приоритет за преминаване, но задръстванията сбавят всичко. В 13:00 часа части от дивизията са задържани близо до моста поради липса на гориво. 6-та армия не може да доставя повече гориво. 4-та танкова армия трябва да се откаже от част от вече изчерпаните си резерви. Майор Ото Вилхелм фон Менгес, оперативният офицер на дивизията, пътува до командния пункт на корпуса в Шутово 2. Той пристигна в 23:00 след часове на грубо, прашно и бавно пътуване. Там се срещна с полковник Вернер Фрибе. Дивизията официално беше поставена под бронираното командване на Хот. Първоначалният план беше да бъде преместена в района на Аксай и да се държи в резерв, въпреки че ситуацията изискваше и покриване на източния фланг. Пристигането трябваше да се пази в тайна от врага, а разузнаването на изток беше забранено, за да се предотврати откриването на концентрацията от страна на руснаците. На 14 август настъплението продължава в Калмикската степ. Мъжете се натъкват на сух, открит и почти пустинен пейзаж. Няма подходящи пътища. Превозните средства се движат по компас, през ниски хълмове, солени равнини, изолирани села, бактрийски камили и жълт прах, който попада в очите, устата, оръжията и двигателите им. Кадет фон Зенгер und Етерлин, водещ разузнавателен взвод, описа облак, толкова гъст, че мъжът пред него изчезна. Соленият прах се залепваше за влажните от пот ризи. Замърсяваше пушките, покриващи интериора на превозните средства и принуждаваше някои войници да носят 2 чифта предпазни очила, за да предотвратят дразнене на очите. За един ден моторизираните гренадери изминаха между 90 и 110 км. Бронираният авангард, по-добре зареден с гориво, завърши много по-дълъг марш към Аксай. Старата култура на дивизията все още тежеше тежко върху нейните мъже. 24-та танкова дивизия е родена от преобразуването на кавалерийска дивизия и тази традиция остава видима в имената, навиците, гордостта и корпоративния дух. Нейната емблема, галопиращ конник, въплъщава идеята за скорост, хъс и дързост, но до август 1942 година. Тази рицарска традиция е натъпкана в прегряти, покрити с прах превозни средства, зависими от бидони с бензин, мобилни работилници и импровизирани маршрути. Символичният кон на дивизията сега напредваше по вериги, износени гуми и жадни двигатели. На 15 август разузнавателната група на Хелеман заема позиции на Ергениските възвишения източно от Плодовитое, покривайки фронт от около 25 км. Оттам, използвайки бинокли, някои мъже виждат сребърния блясък на Волга в далечината, отвъд езерата Цаца и Бърманцак. Тази гледка носи огромна тежест. Реката се очертава като ясна линия на хоризонта, целта на цялата офанзива. За войниците това е обещание за скорошен край. За дивизията това е началото на трансформация. Тя е пристигнала като брониран резерв, с традиция на мобилност и елитна гордост. Няколко седмици по-късно тя ще бъде хваната в капан сред предградия, фабрики, работилници, руини, железопътни гари и промишлени дворове. Силите, предназначени да маневрират в степта, започват да се приближават до мястото, къде танковете им щяха да загубят позиции, гренадирите им щяха да понесат основната тежест на боевете, а мобилността им щеше да бъде погълната от Сталинград. В края на август 1942 година 6-та армия достига покрайнините на огромния град с увереността на сила, която все още мисли в термините на настъпление, обкръжение и пробив. На 23-ти нейните бронирани части достигат река Волга северно от града, в района на Ринок и Спартаковка. Същия ден Луфтвафе започва масивна бомбардировка над Сталинград. От германска гледна точка атаката сякаш отваря входа на града. На практика тя превръща Сталинград в идеален отбранителен лагер. Всяка разрушена сграда се превръща в убежище, всяко мазе в крепост, всяка фабрика в импровизирана крепост. След това армията на Паулус влезе в битка, за която оперативните й традиции бяха все по-неадекватни. На открит терен един батальон можеше да намери фланг, да извика артилерия, да придвижи оръдия,
да избута гренадери напред и да използва пролуката с бронирани машини. В Сталинград една рота можеше да напредне с 80 метра за една сутрин и след това да прекара целия следобед в разчистване на жилищен блок, ров, стълбище и мазе. Командването на мисията все още съществуваше, но наличното пространство се беше свило до стаи, дворове, канализация, разрушени стени и прашни коридори. На 13 септември започва мащабната германска офанзива срещу центъра на града. Мамаев курган, обозначен на картите с кота 102.0, се превръща в една от най-оспорваните точки. Той е с изглед към града, централната жп гара, подстъпите към река Волга и няколко индустриални сектора. Съветите са изкопали окопи, поставили бодлива тел, мини и картечници по склоновете му. Боевете там стават физически и повтарящи се. На 14 септември централната жп гара преминава в друг собственик сред ожесточени боеве, докато 13-та гвардейска дивизия на Александър Родимцев прекосява Волга под обстрел, за да подкрепи 62-та армия на Василий Чуйков. Мъже пристигат от източния бряг с баржи, лодки и фериботи, седна тъм вода, експлозии, сигнални ракети и тела, плаващи близо до площадките за кацане. 6-та армия преживява тази трансформация брутално. В Сталинград танковете й са възпрепятствани от тесни улички, развалини, противотанкови ровове, руини и огън от горните етажи. Един Панзер IV може да е имал в действие 75 мм си оръдие, но е трябвало да напредва през разрушени фасади, където от прозорец, маза или дупка в стената може да се появи противотанкова пушка, запалителна бутилка, мина или взривен заряд. Екипажите, свикнали да измерват битката по скорост, разстояние и гълна стрелба, започват да разчитат на гренадери, които разчистват помещения пред тях. От съветска страна Чуйков наложи отбрана директно срещу врага. Неговите хора се сражаваха толкова близо до германците, че германската артилерия и бомбардировачи загубиха ефективност от страх да не ударят приятелски войски. Малки групи държаха къщи, работилници, тунели, окопи и частично срутени сгради. Те използваха картечници ПП-41, пушки Мосин, картечници Максим, 50 мм и 82 мм минохвъргачки, гранати F1 и запалителни бутилки. Всяко подкрепление, което прекосяваше Волга, беше незабавно погълнато от критичен сектор. Към края на септември и през октомври боевете се изместиха сериозно към индустриалния север, тракторния завод Дзержински, барикади и Червения октомври. На 14 октомври след масивни артилерийски и въздушни бомбардировки, германците предприеха една от най-ожесточените си атаки срещу индустриалната зона. Фабричните сгради с покриви, осеяни с дупки, неподвижни кранове и унищожени машини погълнаха цели батальони. Офицер можеше да загуби връзка с рота на по-малко от 100 метра разстояние. 6-та армия постепенно се отървава от предишния си облик. Тя запазва корпуси, дивизии, полкове, карти и ежедневни доклади, но реалното й съществуване е фрагментирано на щурмови групи, изби, укрепени къщи и изолирани позиции. Традицията на маневриране отстъпва място на култура на незабавно оцеляване. Поделението вече не се разпознава единствено по знамена, отличителни знаци или маршове, а по сградата, която защитава, руините, които е превзело, избата, където е спало, и преминаването, което му е коствало 20 души. Сталинград преобразява армията, преди да я обкръжи, лишава я от мобилност, изчерпва подофицерите й, поглъща сапьорите й, унищожава бронираните й машини от упор и я учи да се бие само на метри, когато все още вярва, че напредва към оперативна победа. На 19 ноември 1942 година в 7:20 чина сутринта фронтът северно от Сталинград изчезва в гъста, ниско разположена мъгла, смесена с фин сняг и артилерийски дим. В продължение на около 80 минути хиляди съветски оръдия, минохвъргачки и ракетни установки обстрелват позициите на румънската трета армия между Серафимович, Клецка и Донските плацдарми. Замръзналата земя се издига на черни плочи, прекъсвайки кабелите, разрушавайки позиции и принуждавайки румънците да избягат от отбраната си. Черната армия търпеливо подготвяше операцията. В продължение на седмици тя струпваше танкове, артилерия, боеприпаси, гориво, понтони и войски в секторите, обхванати от река Дон и степта. Съветските части бяха намалили дневните си движения.
Прикриха струпванията си и използваха нощта, за да вкарат оръдия, камиони и танкове. Идеята беше да се удари там, където германската система е най-слаба, не срещу закалените дивизии в Сталинград, а срещу фланговете, държани от съюзници с по-малко противотанкови оръжия, по-малко моторизирани резерви и прекалено дълга фронтова линия. На север основната тежест на атаката падна върху румънската трета армия, на юг на следващия ден върху румънската четвърта армия. Пробивът на 19-ти беше брутален. Румънските дивизии държаха широки сектори с разпръснати позиции, плитки окопи и противотанкови оръдия, неспособни да спрат надежно Т-34. Много румънски войници се бориха упорито, но техните 37 мм и 47 мм оръдия се оказаха недостатъчни срещу наклонена броня на средни разстояния. По-тежките оръдия бяха оскъдни. Когато съветските танкове се появиха зад артилерийския обстрел, много позиции трябваше да се бият с гранати, мини, противотанкови пушки и директен огън от леки оръдия. Някои предни постове бяха превзети, други бяха отрязани, обградени от танкове, напредващи на юг, докато съветската пехота разчистваше окопи, землянки и села. Пета танкова армия и 21-а армия пробиха на север. Техните бронирани бригади напреднаха през степта с Т-34, Т-70, камиони, конна пехота, противотанкови оръдия и инженерни отряди. Целта не беше да се превземе напълно всяко село, а да се проникне бързо, да се отрежат пътищата, да се разстроят резервите и да се достигне до германския тил. В рамките на часове картите на група армии Б започнаха да се пълнят с противоречиви доклади. Съветски колони, настъпващи към Перелазовски, румънски части без контакт, германски резерви, които не пристигат, отряди, сражаващи се изолирано и пътища, блокирани от вражески превозни средства. Генерал Петре Домитреско спешно поиска помощ. Наличният брониран резерв 48-ми танков корпус пристигна късно, като 22-та танкова дивизия беше отслабена, горивото беше ограничено, а танковете страдаха от механични проблеми. Германският отговор разкри нестабилността, натрупана през лятото. В Сталинград Паулус все още беше съсредоточен върху града, където дивизиите му бяха разположени в фабрики, мазета и разрушени квартали. В западния му тил битката се развиваше със съвсем различно темпо. Офицерите в щаба на 6-та армия получаваха доклади за дълбоки прониквания, докато новините продължаваха да пристигат от барикади. Червен октомври и Мамаев курган. Армията, която се беше научила да се бие метър по метър в руините, сега трябваше да се обърне, да освободи части, да събере гориво и да погледне към степта. На 20 ноември съветската офанзива нанася удар от юг. Сили на Сталинградския фронт атакуват румънската четвърта армия в района на езерата Сарпа, Цаца и Бърманцак, южно от града. Теренът там е открит и хълмист, с солени низини, обеднели села, замръзнали езера и малко пътища. Румънските части се провалят под натиска на танкове, артилерия и пехота. Съветските мобилни сили напредват на северо-запад, стремейки се да се свържат с колоните, идващи от север. В рамките на германските линии имената Калач, Советски и мостът на Дон започват да носят смъртоносна тежест. На 22 ноември мостът Калач падна в ръцете на съветите при смела операция. Заловени машини и разузнавателни части се приближиха до прелеза, изненадаха германските охранители и разчистиха път за танковете. Загубата на моста прекъсна естествената комуникационна линия на 6-та армия на запад от Дон. На следващия ден, около 16:00 часа, съветските северен и южен фланг се съединиха близо до Советски. Обкръжението на Сталинград вече беше завършено. За Паулус катастрофата вече не беше бъдеща заплаха, тя беше географска реалност. Вътре се намираха по-голямата част от 6-та армия, части от 4-та танкова армия, румънски останки, хърватски части, личен състав на Луфтвафе, болници, работилници, складове, полиция, шофьори, помощен персонал и хиляди ранени. Армията, участвала в големите обкръжения през 1941 година, сега беше хваната в капан съветско обкръжение. Културата на маневриране сега се изправяше пред собствения си обърнат образ. Германците бяха научили войниците си, че обкръжението унищожава врага, преди да успеят да реагират. През ноември 1942 година тази логика ги сполетя с ужасяваща точност.
Първо фланговете, после пътищата, после мостовете, накрая тилът. Вътре в джоба оставаха приблизително 250 000 до 300 000 мъже, в зависимост от това как са били преброени германците, румънците, хърватите, персоналът на Луфтвафе, съветските спомагателни сили, помощния персонал, болниците, работилниците, ариергардните части и ранените. Армията все още разполагаше с оръдия, танкове и полуверижни машини, но решаващият фактор беше състоянието на доставките й. Недостатъчно гориво, лошо разпределени боеприпаси, намален брой коне, работилници отцепени на запад от Дон, загубени колони и хиляди мъже, изтощени от седмици градски боеве. В Гумрак и на командните пунктове на корпуса първата реакция беше да се намери изход. Паулус знаеше, че пробивът на югозапад изисква прегрупиране на останалите мобилни части, освобождаване на сили от града, съсредоточаване на гориво и изоставяне на тежко оборудване. Хубе, командващ 14-ти танков корпус, разбираше проблема с брутална прецизност. Неговите танкове можеха да пробият само ако получат достатъчно гориво, бронебойни боеприпаси, моторизирани гренадери и артилерийска подкрепа. Пробив без гориво би довел до неподвижни колони в снега, изоставени ранени, унищожени оръдия и войници, маршируващи под съветски огън. Всеки час намаляваше тази възможност. Валтер фон Зайдлиц-Курцбах мислел по-спешно. Като командир на 51-и армейски корпус, той виждал, че дивизиите му са твърде изтощени за продължителна отбрана. Неговите хора идвали от фабриките, от боевете за къщи, работилници и мазета, а сега трябвало да държат и нов фронт. Зайдлиц се застъпвал за пробив, докато съветското обкръжение все още е младо. В лекциите си той настоявал, че дълг на командира не е да чака унищожението на силите си. За него подчинението на абсурдна заповед можело да бъде равносилно на жертване на цяла армия. Неговата риторика се сблъсквала с военна култура, където неподчинението все още се свързвало с морален колапс, хаос и загуба на професионална чест. На 23 ноември Зайдлиц отива отвъд обикновените дискусии. Той нарежда на 60-та моторизирана дивизия и 94-та пехотна дивизия да се стегнат в северната част на Сталинград. На практика това води до сцена на пълен колапс. Горящи складове, униформи, ботуши, документи, пишещи машини, шинели и провизии, горящи през цялата нощ. Войници, носещи сандъци с боеприпаси, одеяла и оръжия, руснаци, натискащи в пролуките, германски колони, разбити, докато се движат през руини, мръсен сняг и открити пространства. 94-та дивизия губи приблизително 1000 души, при това частично отстъпление. Хитлер интерпретира движението като непоносимо предизвикателство към идеята за силата на духа. Контрастът между Паулус, Шмидт и Зайдлиц разкри променящата се идентичност на 6-та армия. Паулус представляваше щабния офицер, прецизен, дисциплиниран, осъзнаващ риска и неспособен да наруши веригата на командване без ясна заповед. Артур Шмидт, неговият началник на щаба, беше по-резервиран, по-твърдоглав и по-малко склонен да участва в морални дебати. За Шмидт сплотеността зависеше от това да се гарантира, че никое подразделение не действа самостоятелно. Зайдлиц въплъщаваше друга германска традиция, тази на полевия командир, който поема лична отговорност в екстремни ситуации. Хубе осигури техническата перспектива на бронираните машини. Без гориво никаква воля не би могла да задвижи дивизия. Валтер Хайц от 8-ми армейски корпус реагира категорично срещу идеята за неподчинение на заповеди. Карл Стрекер също разбираше, че една изолирана или лошо координирана бойна операция може да наруши съседните сектори. Всеки генерал виждаше една и съща карта и тълкуваше различно задължение. За някои лоялността към армията изискваше нарушаване на редиците, за други – поддържане на ред. Това вътрешно разделение беше един от първите признаци, че зоната на конфликта поглъща не само боеприпаси и хляб, но и някога доверените отношения между командирите. Когато Хитлер заповядва Сталинград да бъде държан като крепост, 6-та армия се променя завинаги. Думата крепост налага фикция върху реалността. Няма стени, няма изобилни резерви, няма сигурни складове и няма сухопътни комуникации. Армията, която се е научила да напредва чрез маневриране, получава статична задача. От този момент нататък всяко тактическо решение е подчинено на изчакване.
Изчакване на самолети, изчакване на Манштайн, изчакване на заповед за пробив, изчакване руснаците да спрат да затварят обръча. Настъпателната култура на 6-та армия започва да се трансформира в култура на ограничение.